запознах много бързо да пуска някакво клипче. Тук що мина един естероид. Ето на тук. Ето това е някакъв... Виждате ли какво е хора? Това какво е? Това знам, че е такова... Кажете го изтребител. Буквално за първи път виждам изтребител в Roblox. Виждал съм извънземни и тем подобни. Но сега това... Много странно. Идва към нас. Ужас. Вижте. Ужас. Но ще припадна просто. Ето го, виждате ли го? Някаква приятелка ме взе. Много як. Вижте колко е як. В Кейвън. Къде е? В тая какво прави? Аз искам долу. Трябва да си се вложи тук. Това пак ме хвана. Нещо ще го показвам пак. Как се... Успя. Кой ще го намеря? Здрасти. Нищо. Мина тук, що е тук. Пада. Вижте го къде се върти и колко е близко. Само не плаш. Ето, мали колко падна. И се качи. Пак. Е за някакъв бусен рейс. Тук. Къде беше? Тук. Возят ме буквално в колечко. Но е такова. Не мога да ви го покажа. Минават само някакви военни камиони. Доста интересно.